Здравейте хора, аз съм Краси и днес ще отваряме 42 стар дропа и 7 мега бокса с моят приятел Дени и ще отваряме в няколко акаунта. Той ще отвори 21 стар дропа и аз 21 стар дропа. Трябва да се отидем в шопа. Първи той ще отваря 21 стар дропа. Ето давам му телефона. Здравейте хора, днес ще отваряме. Бавно ги отваря, не ги отваря бързо. Как супер рер. Добре. За сега нищо. Нищо за сега хора. Нищо за сега хора. Нито митик, нито легенда. 17, 18, стара бе, 19, 20, Ай, сега той. Абе, не късмет бе. Профил. Митик! Искам крейти да вземе. Крейти. 200 крейти, добре. Аз съм хора, 4000. Ще има още акаунти да отваряме. Епик. Още 3-4 акаунти. Да. Митик! Крейт! Гаджет на Сърч. Така свършиха. Опа. Сега отварям мегабокса. Той ще отвори 4, а аз 3. Първи съм аз. Айде сега им курс пана. Отваряме ги бавно, не като става дроповете. От тъпите мегабоксове. Отваряме ги бавно. 3 е. Виждате ли? Няма късмет. 3 неща пак. 4 неща. Дай сега да видите моя късмет. 2 неща. Аре, кажете ми, това нормално ли? Това не е 4 неща. Това не е нормално. Това нормално ли? Това все е последен. Нали, това е последен. Да. 4, 11. Аре, стига бе. Сега ще отваряме от другия профил. Сега аз ще отворя този път първо стара дроповете. От тук ще спадне. Да, от тук ще се падне. Започваме с епик. О! Скин на арти. Добре, за сега има добър късмет. Е една легендарка. Епик. Спрем. Епик. Харе една легендарка. Митик. 200 кредита за Драко. Somewhere in heaven.
Ето е сега. Давай. Легендарен герой Джестър много изпочва. Айде. Урбан Нинджа. Урбан Нинджа. Да, яко. Мерси, Дени. Легендар Баро. И ето това беха. Сега той се отваря първо 3 мегабокса. Аз отварям 3. Тук ще са 9 неща. Тук ще има Stellar 6. Добре. 6 гема. Айде, стига. Така и Рикото. И Биби. Газ късмета. Пин, и тонка, пин. 6 неща. Майко, 4 гема. Тук нямаше нищо. Последно, нали? Да. 3 неща. А сега други. 16 неща! А тук ще спадна това. Да. Кой има кой? Майко, колко пинове! 3 неща. 5 неща. Елрудо. 3 неща. Сега ще отваряме от другите акаунти. Така. Последен акаунт ми остана. I'm only here for the trophies. Така ще отварям първите 3 мегабокса. Скин, Rockstar Code. 5 неща. Първо мегабокса. Първо мегабокса. Първо става дропове. Така няма смисъл. 10 джема. Отваряйте други 20 неща дропа. Отворих всичките направо, ако искаш. Ама ги карах. Айде хора, Legendary. Ето Legendary. Legendary. Star Power. Mythic. Падна са Legendary. Какво спадна? Star Power на кол. Супер. Майко. Легендарка. Айде второ Legendary. Второ легендарка. Майко. На Мей... Добре. На Мейси. Пакет. Епик. Това е най-малкият акаунт. Последно. Да. Митик.
На Леон от Хелуина. И ти имаш тази OG карта. Чакай проблем. 19%. О, ма добре. Мале, само епици. Повече епици. Готово, свърши. Чакай, видим дали има още. Това беше от нас, хора. Чао.